Сега ще разгледаме въпроса как става заселването на Европа. Но първо, какво представлява една хаплогрупа и един хаплотип? Това е много интересен въпрос. Когато първоначално населението на Земята е било доста ограничено, имало е малък брой, съвременният човек е бил около една популация определена около 800 индивида, които са живяли в района на Етиопия. Сега тази популация е била с един тип ген. Какво се получава с течение на времето? Както едно родословно дърво се развива и се размножава и се образуват различни клонове, по същия начин с течение на времето гени мутират. Мутациите се дължат на много различни разнообразни фактори, като се започне от слънчевото греене, бактериалната среда, околната среда и всички останали фактори, които влияят на нея. Тези мутации настъпват спонтанно в най-честия случай. Благодарение на тези мутации нашите гени се променят и се адаптираме към околната среда или създаваме по нежелани обстоятелства генетични или други болести и тези клонове съответно в исторически план на принципа на естествения подбор отпадат. Благодарение на тази еволюция на гена се създава този естествен подбор и ние ставаме по-приспособими към околната среда и по-устойчиви. Настъпването на нова мутация се получава генетична разлика на новия индивид спрямо неговия прародител. Той става своего рода родоначалник на нов клон. Тоест неговия хаплотип или неговото генетично оформление е различно по някакъв критерий, по някакъв елемент, някакъв нуклеотид, разлика в наобщия случай спрямо неговия прародител. Той дава началото на нов генетичен клон и съответно на нова хаплогрупа. Чисто формално Y-хромозомните хаплогрупи са около 20 и митохондриалните хаплогрупи около 15. Те са се развили в различен период от време, тъй като през различен период от време са настъпвали мутациите. Най-старата хаплогрупа е хаплогрупа Е. Тя е на около 45 000 години и се появява в района на Етиопия. Северна Етиопия и Южен Судан. При българите интересното е това, че ние носиме гени, които са много близки с населението на Близкия изток, Северна Африка и много малка част от тях са северноевропейски или средноазиатски. В такъв случай интересно е да се зададе въпроса как става заселването на Европа. Живяли ли се хора преди съвременния човек да влезе на територията на Европа? Да. Популациите от неандерталско население са били основно в Източна Азия, в Близкия изток и отчасти в Западна Европа, където концентрациите са били малко по-големи. Територията на Европа, първия хаплотип, който е наследник на съвременния човек, това е хаплогрупа И. Тя пристига от Близкия изток през района от Етиопия, през Арабския полуостров и се заселва през Анадола към територията на Европа. Тогава Черно море е било езеро все още и основно е било обходено от северната страна поради простата причина, че Тракия са били непристъпни гори и са били достъпни единствено само в долните течения на големите реки, каквато е Марица и така нататък. Значи, това е причината основно в Южна Румъния да намираме при изследване на кости представители на хаплогрупа И. Тази хаплогрупа е първата, която достоверно се разселва на територията на Европа. Тя отива посока на средните и северо-западни райони на Балканския полуостров, където през последния ледников период малката популация на тази хаплогрупа се настанява в Денарските планини в Хърватска и ние този хаплотип го наричаме денарски хаплотип или местно балканско население, коренно население. Това население започва да се разселва след преминаването на последния ледников период в посока на юг към територията на днешна България и на север достига до Полша, Украйна и останалите държави, Хърватска и така нататък в този район. Една част от тях отиват чак до Южна Германия и до Скандинавския полуостров, където са познати някои от клоновете на хаплогрупа И. Това са
хаплогрупа И2Б2 и хаплогрупа И2Б1 за Средна Европа. На Балканите се среща основно хаплогрупа И2А2. Тази хаплогрупа през последните, в периода на неолита, се дели на два основни клона. Един малък клон, който генетиците го наричат Дин-С, което значи Денарик Саут, южния денарски клон, и големия северен денарски клон, който се разселва на север по посока на Полша. Това е типичното население, което заселва Европа. Второто население, което заселва Европа, това е хаплогрупа Ж. Това е задкавказския тип ген. Той е бил много разпространен през палеолита на територията на Европа. Той се разпространява през периода 20-15 хиляди, преди 15 хиляди години, и стига до Западна Европа. Така нареченият Тиоси, който се откри в Алпите, е представител на един от подклоновете на хаплогрупа Ж, Ж2А. Така че този клон се разпространява с доста голяма честота на територията на Европа. За съжаление, към наши дни той е малко разпространен. Той е бил постепенно изместен от другите хаплотипове, които с по-бързи темпове са се размножили в последните няколко хиляди години. Третия по разпространение клон в Европа, това е хаплогрупа Е, която се среща с много висок процент сред българите. Тази хаплогрупа идва от територията на Судан, Северен Египет, и се разпространява на няколко клона. Единия тръгва по крайбрежието на Северна Африка под формата на берберско население, другата отива на територията на Близкия изток и оттам се разделя на два клона. Единия минава към днешната Южна Гърция, Южните Балкани, а другия клон отива посока към източния Анадол и се среща сред турците на населяващи източния Анадол и арменците. Това е хаплогрупа М123. Докато на Балканите се разпространява ЕВ13, този хаплотип. Това са основните хаплотипове. В по-малък процент, преди около 8000 години, пристига един друг клон, който идва от южните райони на Каспийско море. Това е така наречената хаплогрупа R1b. Тя е хаплотип, който в последствие с много висок процент се среща в келтското население и я наричаме протокелтски ген. Тя преминава през Анадола, минава по течението, пресича днешните територии на България, стига до река Дунав и по протежението на Дунава заселва Западна Европа. Това е една популация, която била малобройна, счита се за около 150 хиляди души, преди около 8 хиляди години преминава през Балканите. На територията на България броя на хората, които остават, е доста малък, те са под 15%. И това е била причината, най-вероятно, при археологичните разкопки на могилата юнаците в Пазарджишки район, да се наблюдават масово избиване на коренното местно население от тези прииждащи, най-вероятно протокелтско население, които са били носителите на първото желязо. Те са познавали желязото и са имали първите железни оръжия, с които са завладявали много леко, са си проправили път на територията на Европа. Другия хаплотип, това е хаплогрупа R1A, която е характерна за северните народи. Тя се разпространява от Кавказско море, обикаля на север към скандинавските държави, при Балтийските републики и европейската част на Русия, и оттам се устремява към северната част на Германия. Тази хаплогрупа естествено я има и на Балканите, като голяма част от тях не са пришълци от север. Една част са местно население, една част, някои от подклоновете са пришълци от Мала Азия, а някои от тях са от Северна и Североизточна Европа. Другите хаплотипове, което се среща с висок процент на територията на Беломорска Тракия, това е хаплогрупа Ж. Тя се среща с няколко нейни подклона. Това е най-често срещания за Беломорска Тракия хаплотип Ж2А4. Тази хаплогрупа е типично малайзийско население, което последните
в късния неолит навлиза на територията на Балканите и се заселва основно в териториите, които са Беломорска Тракия и на юг от Родопите достига до районите на днешна Македония. Това са основните хаплотипове, които заселват Европа. Покрай тях се наблюдават и много други средноазиатски, западноазиатски хаплогрупи, които са с много ниски проценти, които не са чак толкова интересни за разглеждане. Някои хаплогрупи от Близкия изток, като хаплогрупа Т, също пристигат на Балканите, но те се срещат с много нисък процент сред европейското население. Така че основните хаплогрупи за Европа и най-старо населените започваме. Това е хаплогрупа И, след нея идва хаплогрупа Ж, след това идва хаплогрупа Е, след тях вече идват хаплогрупа R1A, R1B и всички останали по-малки хаплогрупи.